Здравейте! Днес от Влог на ПУК гостуваме на социалната чайна във Варна. Нека разберем малко повече за нея. Здравейте! Намираме се на първия етаж на социалната чайна и тук с мен е една от съоснователките. Здравей, как си? Здравей, добре, благодаря. Би ли се представила на нашите зрители и всъщност откъде дойде идеята за социалната чайна? Казвам се Стояна Стоева и съм съосновател на социалната чайна, заедно с Мая Донева. Идеята дойде преди вече може би близо 2 години. В основата стои доброволческата група Розови очила, част от която сме и аз и Мая. Доброволческата група работи с деца и младежи, които растат в институции за деца лишени от родителска грижа. Дейността ни представлява преди всичко провеждане на ежеседмични ателиета, които се ръководят предимно от интересите на децата. Това, което ние сме си поставили за цел е всъщност да даваме най-ценното, което имаме на тези младежи, внимание и лично време, от което те всъщност са изключително лишени в условията, в които живеят. Вследствие на работата ни с Розови очила, решихме, че искаме да дадем повече дълбочина на нашата работа, защото всъщност ясно е, че 2 часа на седмица са безкрайно недостатъчни, за да предизвикат качествена промяна, дългосрочен резултат за живота на тези младежи. И големия проблем е, че всъщност след като те навършат 18 годишна възраст, те реално остават на улицата. Те излизат като пълноправни граждани и всъщност са изправени пред предизвикателствата, пред които е изправен всеки един млад човек. Ставаш на 18, завършваш училище, а някои от тях всъщност не завършват училище или имат включително само основно образование, имат много сериозни образователни дефицити, вследствие до голяма степен включително на липсата на това индивидуално внимание. И реално те нямат онези практически ориентири как да продължат живота си. Те трябва да започнат работа, за да могат да имат устойчивост и сигурност, да могат да си наемат жилища и да продължат по някакъв устойчив начин, защото всъщност много от тях иначе остават на улицата. Тогава всъщност се роди идеята за създаването на социалната чайна като място от една страна и от друга страна като начин, по който да им помогнем да развият знания и умения, които ще са им необходими за момента, в който те навършат пълнолетие. И с целият този проект, тази инициатива, всъщност ние им предлагаме 3-годишна менторска програма, ги обучаваме в различни модули. В 3-та година на тази менторска програма им предлагаме професионално обучение и целта е всъщност след навършване на 18 годишна възраст те да бъдат наети на работа за период от поне 1 година. Добре, и сега да ни покажеш тук на първия етаж как ще изглежда след приключване на ремонтните дейности. За това ще ви трябва много въображение, но всъщност да, това е първият етаж от сградата, която ни предостави изключително любезно община Варна. Сградата е прекрасна, това е паметник на културата, в която всъщност е дома на социалната чайна. Тук ще бъде самата чайна. Да, като заведение, обаче и като пространство, където първоначално ще се провежда менторската програма, като място за събитие, за срещи на млади хора. Това не означава, че дискриминираме възрастните, те също са добре дошли, но като място за представяне включително на млади артисти, на млади таланти, провеждане на различен вид работилници. Тук всъщност трябва да се помещава бара, тук ще има сцена, подиум, на който ще се провеждат събития, които изискват, разбира се, такъв ресурс. Тук по прозорците ще бъдат масите, на които човек ще може да дойде да изпие чаша прекрасен чай. Имаме доста такива. Повече за социалната чайна може да намерите в описанието под видеото в YouTube. Аз бях Симо, а вие гледахте влог #на ПУК.